Благодаря ти. Благодаря. Да ви е сладко. След като и двамата дойдохме така без предизвестие, трябва да разбираш, че ситуацията наистина е сериозна. Да. Преди да дойдете, Ихсан ми спомена. Много добре разбирам страховете и притесненията ви. И сте прави. Но дъщеря ми не може да се натовари с такава отговорност. Няма да го позволя. Нилгюн. Ихсан, моля те, не ме прекъсвай. Въпреки всичките ми възражения, Сера и Селим се срещаха. Знам какво са преживели последно. Сера ми разказа накратко. Но ако ми казвате, че спасението на Селим е в ръцете на Сера, не съм съгласна с това. Да, много добре разбирам, но... Няма но. Колкото ви е скъпо вашето момче, и Сера ми е толкова скъпа. Не дай Боже, ако утре се случи нещо с Селим, не искам момичето ми да се чувства отговорно. Разбирате ли ме? Нилгюн. Искаме само Селим да си подреди живота. Нали, майко? Ако Сера иска да се види с Селим, моля те, не й пречи. Нека се видят. Защото тя му се отразява много добре. Всички го мислим. Виждам, че и тук си намерила котки, които да храниш. Как си? Добре. А ти? Свикна ли с новата работа? Да, мисля, че свикнах. Справям се. Искам да те питам нещо. Бурак, каква работа имаше с нощи у вас? Тогава може ли и аз да питам нещо? Да. Ти следиш ли ме? Не, с нощи се отбих у Барбар. Не го намерих и минах покрай вас. Тогава го видях. Значи си видял Бурак, като си минавал. Той нали се нанесе в нашата сграда? Мама го е поканила на вечеря. Аз разбрах после. Ясно. Дано сега да не се ядосаш и да счупиш нещо. Не се безпокой, няма. Довиждане. Селим. Ела.
Видя ли Нил Гюн как ме гледаше? Сякаш съм враг. Въобразяваш си, майко, не е така. Разбира се. На фона на случващото се с Селим няма да се засягам от бившата ти любима. Само дано Селим не стигне до ръба. Да не страда. Когато е тъжен, и аз съм много тъжна. Всъщност Нил Гюн е права за някои неща. Това наистина е голяма отговорност и напрежение за Сера. Не казвам това, сине. Просто се опасявам това положение да не нарани Селим. Това не означава, че веднага ще се съберат. Какво значи това сега? Всъщност, когато отидох при Сера и казах: ако наистина обичаш внука ми, не го оставяй. Ако имаш притеснения, тогава се разделете. Тоест, не искам тази връзка да ги измъчва. Така ли? Да, така. Май си била много строга. Надявам се, Сера е разбрала какво искаш да кажеш. Защо да не разбере? Да не помисли, че и намекваш, че искаш да се разделят. Това се притеснявам. Не, няма такова нещо. И ти се прибираш вкъщи, нали? Да, искам час по-скоро да подпишем разводните документи с Сена. Значи, дойде времето да се разделиш с тази великолепна жена. Радвам се. И на теб ти писна от мен напоследък. Моля те. Не знаех какво да правя. Затова ти се обадих. Извинявай. Разбира се, че първо на мен ще се обадиш. Значи Ихсан и госпожа Берин изведнъж се появили на вратата ти. Нормално е. Какво ще правя, Идил? Казаха, че подобрението на Селим било в ръцете на Сера. Представяш ли си? Права си. И на мен не ми харесва тази гледна точка. Това не може да зависи само от един човек. Той трябва малко сам да си помогне. Точно като и ти, Елиф, нали? Скъпа, нямах предвид това. Знам, мила. Повярвай ми, през последните дни осъзнах колко нечестно се държах с теб години наред. Прости ми, приятелко. Всичко сте подготвили. Целият екип се е събрал. Къде да подпиша? Ето тук. Виж, ще го подпиша, дори без да го прочета. Въобще не гледам протокола. Адвокатът ти вече го прочете. Аз ти се доверявам. Ако ни извините, ние ще тръгваме. Дано взехте правилното решение. Благодаря. Господин Гюнеш, изчакайте ме долу. След малко идвам да обсъдим и другото. Добре. Честито, господин Ихсан. Благодаря. Накрая стана каквото искаше. Щастлив ли си? И твоето стана, Сена. В един миг стана богата жена. Все още не. Малко остана до този момент. Благодарение на мен, сега имаш малко състояние. Ти пожела развод, скъпи. Ти си този, който се задява. Женени сме от 10 години. Аз само взимам това, което ми се полага. Добре, да кажем, че е така. Ами така е. Но, както знаеш, тези документи
са само една формалност за нас. Защото ни свързва нещо много по-важно. Не е ли така, татенце? Да не караме госпожа Берин да чака. До скоро, Идил. До скоро, скъпа. Бинас, как си? Добре съм, а ти? И аз, благодаря ти. Отбих се при Нил Гюн. Как върви работата? Има ли поръчки? Питах я, но не каза. Не, каквато очакваше, разбира се. Хората не се редят на опашка пред вратата й. Трябва да намерим друго решение. Това не става така с 2-3 поръчки. Да, трябва нещо по-мащабно. Имам идея. Ами, ако шие престилки за персонала в болницата ти, би ли се получило? Спокойно. Ще помисля по въпроса. Хайде, аз тръгвам. После ще говорим. Довиждане. Боже, Боже. Какво толкова си говореха? Селим? Как си, Бириджик? Добре, но кажи, ти как си? По-добре ли си? Добре съм, спокойно. Раните ти са минали? Много добре познавам това поведение. Сдобрили сте се, нали? Да. Няма да се откажеш от нея. Бириджик, моля те, не дай... Добре, ясно. Знам отговора. Това ми стига. Глупачка, малоумна. Как можа да ме заведеш на работа при тази жена, която знаеш, че мразя? Преувеличаваш за всичко. Какво значение има за кого работиш? Пренесе 2 неща и спечели 250 лири. Зле ли е? За теб всичко е пари. Като нищо и мен ще ме продадеш за пари. Обиждаш ме. Още не съм те почнал дори. Не мисли, че съм забравил за уния пари, които извади от чантата си. Какво направи с тях? Скрих ги вкъщи. Какво става? Откъде да знам? Кой е Барбарос? Аз съм, кажете. А не знам коя е. Ето е до мен. Има повдигнато обвинение срещу вас за обир на пари и бижута от Асенак от Лусай. Идваме да ви приберем, хайде. Станала е грешка. Нищо не сме направили. Хайде. Кълна се, нищо не сме направили. Зеки претърси щателно мястото. Ще огледаме навсякъде. Последно трябва да подпишете тук. Официално завършваме прехвърлянето на хотел Ню Палас. Какво има, госпожо Берин? Да не би да се отказвате. Не е приятно, разбирам. Но ако това ще ви успокои, мислете,
че давате хотела не на мен, а на внука ви, който нося. Някой ден много ще съжаляваш за това, което направи. Ще милееш за тези дни. Никога не забравяй думите ми. Не дейте така. Отива ли на достолепна госпожа като вас да се страхува от една бременна жена? Да побързаме, господин Гюнеш. Трябва да се погрижа за някои неща. Заповядайте. Началник? Лека работа. Благодаря. Кажете какво търсите, може да ви помогна. Търсим пари, разбира се. Пари? Че какви пари може да има тук? За каква сума става въпрос? Голяма ли е? 250. 250? Хиляди. 250 хиляди? 250 хиляди. Ако имаше толкова пари в магазинчето ни, щях да знам. Имате някаква грешка, началник. Аз съвсем скоро изчистих всичко тук. Бог да те накаже. Защо? Какво остава? Малумник, защо продаде гумите? Точно днес ли намери? Ама, какво лошо съм направил? Барбар, какво е направил Пире? Идиотът ни е продал гумите. Какво ти е? Какво се замисли? Не, аз много уважавам органите на реда. Исках да ви изкажа благодарността си. Тук няма нищо, началник. Касите има 50-60 лири. Това е. Добре, хайде да тръгваме. Събирайте нещата. Лека работа, началник. Хайде, приятели, тръгваме. Колко съм прост! И аз се притесних. Да видим. Как е? Какво става тук? Хич не пити, братле. Езика ли си глътна? Кажи де. Ай, къде е шефът ти? Полицията го отведе. Полицията? Как така? Какво е направил, че го арестуваха? Говори, глух ли си? Не чуваш ли? Май е откраднал парите на някаква жена с една кутло.
Това заради откраднатата чанта на Асена Кутлусай ли? Да, точно така. Коя е тази жена? Актриса ли е? В политиката ли е? Не може да не ми се появи от някъде. Хотелът е много старомоден. Време е да му дадем нов облик. Първо ще променим униформите на персонала, а после и декорацията. Тогава трябва да се консултираме и с друг източник. Не можем да действаме така сами. Как така не можем? Защо? Май забравихте, че аз съм новият ви шеф. Каквото кажа, това е. Госпожо Асена, хотелът ни от години съществува заради подкрепата на холдинга. Не можем да предприемаме подобни действия, без да се допитаме до тях. Какво? Хотелът фалирал ли е? Нека не използваме тази дума. Финансите ни са ограничени, приходите са малко, а конкуренцията е много силна. Да не сме използвали фалирал. Бях измамена. Взела съм фалирал хотел. Тогава ще го продадем. Дълговете, които имаме към холдинга, са големи. Няма да намерите купувач преди да сме ги погасили. Какво говорите? Излъгали са ме. Аз така смело подписах. Бяхте ме предупредили. По дяволите! Благодаря ви. Прекрасно е. Добре дошла, дъще. Добре дошла. Здравейте. Спорна работа. Момичето ви вече е за задумяване. Моля те, какво говориш? Тя има още да учи. Хайде, лека работа. Довиждане. Хубав ден. Селим? Забрави си телефона в колата. Селим? Здравей. Здравейте. Влез вътре, не стой така на вратата. Добре. Ела, седни. Сара, служи му чай. Аз сега идвам. Спокойно, няма да те изеде. Не сме имали късмета да се запознаем. Да, така се получи. И ти учиш архитектура. Аз съм в инженерство, това ми е последната година. Какво мислиш да правиш, като се дипломираш? Ама какво питам? Сигурно ще работиш във фирмата на баща си. Не, още не съм решил. Знаеш, Сара планира да замине за Америка. Сега ли точно трябва да го обсъждаме? Защо дъще? Лъжа ли е? Ако бях на нейно място, щях да отида. Защото ще я приемат в много добри университети. Ще е грешка да не отидеш. Може би ще заминем заедно с Селим. Ах, не зламах, малумнице! Заради теб и глупостите, които вършиш, щехме да свършим в пандиза. Не говореше така, когато помириса парите. Как се хилеше от щастие само... Млъквай! Какво, лъжа ли е? Братле, разкажи какво стана, моля те. Какво да разказвам? Нали неехме някакъв да следи Асена? Подвел се по акъла на тази глупачка и взел, че откраднал чантата. Записали го на камерите. Леле. Полицията го натиснала, дал нашите имена.
Моли се да не намерят съобщенията, които сме му пращали. Тогава сме свършени. Сега отивай у вас и донеси парите, които си скрила. И защо да го правя? Защото те послушах и заради те постанах без пари. Ще дадем парите на семейството на той идиот. Откъде на къде няма да стане. Аз му казах как да действа. Това, че е тъп и го хванаха, не е мой проблем. Млъквай, стига толкова. Каквото казвам, това ще е. Пире, заведи я от тях и... Добре. И остави парите на адреса, който ще ти дам. Не. На злъм. Барбар. Не съм си представял, че ще седим така на балкона ти и че майка ти ще ме посрещне у вас. Нашият балкон свързва хората. Сера, добре, че ме е целуна днес. След всичко, което се случи, нямах коража да се приближа до теб. Направих всичко възможно да те отдалеча от себе си. Заради Беричик. Какво общо има тя? Не разбрах. Нали бях дошла в Бебек да те видя? Тогава, въпреки всичко, тя така ми разказа за любовта си към теб, че... Аз се засрамих от себе си. Тоест, запитах се, защо не ти показвам любовта си. Успя ли да намериш отговора за себе си? Да, намерих го. Дръпнах се от страх да не те загубя. После си казах, остави страха и живей смело. Да, с времето видях смелостта ти. Селим. Бурак постоянно се навърта около теб. Моля те, не преувеличавай. Лъжа ли? Ще му видя сметката аз на него. Добре, взимам си думите обратно. Барбар, какво стана? Добре ли си? Съжалявам. На паркинга си. И аз съм в квартала. У Сера. Може, ще се отбием. Казах на Пире да ми се обади, като пуснат Барбар. На паркинга се канят ни да хапнем. Какво ще кажеш, да отидем ли? Искаш ли? Так му ще разберем какво е станало. Добре, ще кажа на мама. Тази Асена, за каква се мисли? За по-умна от всички останали ли? Да. Ако беше проверила счетоводните сметки, преди да подпише, щяхме да изгорим. Но не се усети. Умът ти не стига за това. Сега да се оправя. Не е ли тъжно, че дадохме на Асена хотела, който ти е спомен от баща ми? Сега страдаш заради моите грешки. Не се тормози с такива мисли.
Било каквото било. Разбира се, сантименталната стойност на този хотел за мен е голяма, но ако трябва да го продам в името на доброто и мира в семейството, да върви. Какво е това? Да не би да празнувате мръсната си победа. Не ви е срам. Не го очаквах от вас. Не казвам нищо на Ихсан, защото познавам мъжа си, но вие, като жена, не трябва ли да защитавате правата на жената? Не трябва ли? Много интересно. За какви права говори жената, която краде пари от семейството си? Освен това, как си позволяваш да идваш така и да ми търсиш сметка? Аз не съм откраднала пари, а взех пари, защото нямах пари. Не ви ли мина през ума да питате сина си, защо ли ми се е наложило да го правя? Не, разбира се. Ами ти, Ихсан, аз нося твоето бебе. Как може да измамиш жената, която носи детето ти по този начин? Доверих ви се и подписах документите без да ми мигне окото. Измама ли? Насила ли те накарахме да подпишеш? Ти поиска да подпишеш. Да се беше консултирала с някого, но си толкова обзета от алчност. От страх да не се откаже в последния момент, веднага подписа. Изобщо не бях забелязала колко много си приличате двамата. Себични, безчувствени, високомерни. Погледни го от добрата страна, скъпа. Развеждаме се. Отърваваш се от нас. Отвръщавате ме и двамата. Асена? Махни се от пътя ми! Асена! Асена! Какво стана? Асена! Асена? Асена, добре ли си? Бебето ми. Бебето ни. Ихсан. Майко, изгубих. Помогни ми. Ти си виновна. Бебето ми. Отиди си заради теб. Какво? Селим, леле, каква мащеха си имал? Проклятието и нас застигна. Това е Асена Барбарос. Тя знае как да го направи. Всъщност, щях да се обадя тук-там, но това щеше да засегне и семейството ми. Благодаря, братле. Бог да те благослови.
Значи мащехата ти е някаква много лоша. Назлъм, не ти ли стигна работата днес, то ще се опитваш да се домогнеш до Асена? На твое място бих стояла далеч от нея. Аз само ще помагам 2 дни за дефилето. Това е. Значи се изясни, че нямате връзка с Обира. А грабителят е в затвора, нали? Да, бе, нещо такова. Добре. Обаче, вие много си отивате, нали? В училище ни казват, че сме луди. И са прави. Я да свалим ръката. Дръж се прилично с нашето момиче. Знаеш, че се ядосвам. И какво сега? Ще ви сгодяваме ли? Ще си слагате ли пръстени? Какво правим? Стига, Барбар. Може. Защо не? Хайде честито следващия път на сватбена софра. Не съм я бутнала. Бих ли направила такова нещо? Добре, скъпа, спокойно. За Бога, Онор, стига с това спокойно. Жената ми казва, че заради мен е пометнала. Да ще стига. Знаем, че не е така. Защо се обвиняваш? Защо се измъчваш, момичето ми? Защо? Бабо, тя изведнъж изкочи бясна от кабинета. Не съм я докоснала. После падна, като слизаше по стълбите. Да, добре. Не се разстройвай толкова. Докторът не слиза. Сякаш изражда близнаци горе. Татко? Изгуби ли бебето? Да, за съжаление. Дали да се кача да я убедя да слезе за закуска? Не, нека не я насилваме. Като се успокои, ще дойде. Много се разстрои, милата, много. Не вярвам, че Нил е направила подобно нещо. Сигурно се е спънала по невнимание. Най-вероятно. И ти не ми вярваш, нали, тате? Миличка, не съм казал такова нещо. Не дай така, ела, седни. Да закусим. Ела, скъпа, ела. Хайде, миличка. Момичето ми. Не се измъчвай. Не те ли познаваме? Как би могла да го направиш? Полудя ли? Каквото такова. Вече нищо не може да се направи. Хайде, хъпни си.
Вижте я само. Аз изгубих бебето си, а тя циври като дете, събрала вниманието на всички около себе си. Света вода не напита. Престани, Есена, стига вече. С кое да престана? С кое? Аз изгубих бебето си. Да ти припомня, нашето бебе. Проклети да сте всички, всички! Каквото и да правех, все не ви харесваше. Направи го от завист, че не може да има собствено дете. Замълчи вече, как смееш? Дано никога да нямаш дете, Нил. Достатъчно!